Уважаеми зрители, днес ще видите втората група от финалния етап от кастинга за подгряваща група на концерта на Кукубет. Както знаете, вие зрителите, след като ви представя и трите групи, ще изберете кой ще подгрява Кукубет на 25 април. Представям ви една група, която аз лично обожавам. Групата Обратен ефект! Седя на бара и си пия лимоната, а срещу мене било някаква жена. Не беше много стара, нито много млада, но върху мене погледа се изпра. Що ме гледа тая толкова усърдно? Не вижда ли, че аз съм малък скромен тип най-вече? А тя дойде при мен и сече ме прегърна и сложи си ръка на моя цип. Стига, моля ви, мадам, мене много ма е срам. Много моля ви, мадам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш. Не мога, аз съм малък, много ме срам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш. Не мога, аз съм малък, много ме срам. Що така, Велено, пускай ме веднага. За тебе други няма ли в този бар? Пак и на вашето еге не хич не приляга. Да ви прилича на злобар. Накрая ме хваща и ме влачи към портала. Усеща тялото си като мъченик. Що така ми щипе пуските брутално. Не вижда ли, че аз съм ученик? Стига, моля ви, мадам, не ужасно ме е срам. Срам, мене моля ви, мадам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш. И моля, аз съм малък, много ме срам. А може много да ме искаш, но няма да ти дам. Дори в ъгъла да ме притискаш. И моля, аз съм малък, много ме срам. Много ме е срам. Отдавна не съм те виждал. Здравей, много ми е Здрасти, приятно. сядай, на мен също. Как си? Екстра. Най-накрая да седна и аз на футиочето. Що е, че ти си ми гостувал? Здрасти. Да, обаче не седяхме на футиочето. А къде седяхте? Седяхме и там, навръх Нова година. Да, защото бяхте на новогодишни. Здрасти, пичове. Здравейте, сядайте. А вие не бехте ли по-голяма група? Ние варираме. Бяхме по едно време и 7 човека, но това е основната група. А от кого зависи, че варирате? Най-вече от егенето на хората. На 20 години са прекалено малки, за да са музиканти. Кой бил За да малък? са групари. Имаше хора на по 20 години бяха тогава в групата и бяха прекалено малки. За да бъдат достатъчно добри групари, трябва да се понаиграят малко. Напълнял се. Напълнял се, чувствам се идеално. Хапвам, Напълнял се, що ти ядеш? спортувам и се радвам на живота. Браво. Как? Не си слагам тежки мисли на душата. Как го правиш? Отначало ми беше много трудно. Кажи някаква, и аз искам така. Дай някаква система има явно. Кажи как го правиш. Ами ние с тебе в
някои отношения доста си приличаме и двамата сме ергени и дърти. Това е... да. Това е доста, смея да Ние кажа... сме свободни, независими, метросексуални мъже. Точно така. И древни. Освен това, може да се каже, че... Какво се смееш, бе, Венко? Извинявай малко, че в моята група имаме известен дисонанс. Откакто тръгнахме да правим този концерт, голям хаос настана. Добре, а другите пичове как са? Ами може да се каже, че без един всичките са така наречените свободни електрони и затова и са толкова нахилени. Как са момчета? Екстра. Екстра. Добре, мерси. Добре, мерси. Не говорят много, бе, брато. Ами не, те са малки скромни типове Срамежливци. и се вихрят на сцената най-вече. Да, забелязах. А барабани са много тихо, дава 4 палки, не го чу китариста. Това е друг път, ако обичате да пляска по-силно, да се разбира. Пази барабаните на Венко. Защото ако свири по... Излишно ме предупредиха да внимавам. Да. Ако свири по неговия си тертип, ще стане като концерт на Ху. Най-вероятно. По-скоро ще стане като с тромпета на гъмзата. Или нещо такова. Къде свирите сега, Ники? Значи най-вече, както всички, както повечето групари в България, най-вече свирим по клубове, също свирим и доста по мотосъбори и по където се случи по празници на градове, така малко по... Добре, как се изгубихте? Това много ме... Вие като се появихте да свирите при нас, първо се зарадвах, че ви виждам, защото вие сте много готини музиканти и правите много готини парчета. После се зарадвах, че се появявате по този начин и то без претенциозност, без самовлюбеност, без каквото и да било друго, просто идвате като групари и забивате. Това е много яко. И трето се зарадвах, просто защото се зарадвах, да не търся други причини. Но много готино ми стана, наистина. А къде изчезнахте толкова време? Защо изчезнахте? Ами точно това е работата, че ние винаги сме били повече групари, отколкото да сме били подготвени за медиите и то за медийно внимание по такъв начин, който да няма нищо общо свързано с музиката. Просто аз и друг път съм го казал, когато почнаха да ме питат какъв цвят долно бельо нося. Чакай малко. Какъв цвят долно бельо носиш? Червено-черен. Червено-черен. Цветовете на любовта. С едно малко цветенце, но няма да го кажа къде. Няма значение къде е. Там, където е малкото стъбълце. Нали? Имаме малко цветенце. Добре, стига глупости. Къде изчезнахте и защо така ти... А защо изчезнахте, наистина? Ами точно това беше. Ние всъщност не сме спирали да свирим, просто се дръпнахме от медиите. Пак го казвам, аз го отчитам като грешка, защото едното си е аз се вързано с дръпам другото. от медиите и не мога да изляза от там. Какво значи дръпнахме се от медиите? Ти просто си медия и как да се дръпнеш от себе си. Не имам предвид от... Да, в крайна сметка си прав. В крайна сметка не ходиш по много други предавания. Не хода никъде. Никъде не излизам и не хода никъде. Седа си вкъщи още взето. А ти? Хубаво е да те произведеме малко. Ние пък не се спираме. Ние всеки петък и събота сме някъде. Къде? Постоянно пътуваме из България. Сега петък и събота къде сте? Сега петъка сме Добрич, събота сме Златни пясъци. Какво правите в Добрич? Значи там пак има клубове, има... Популярните добрички клубове. Надявам се да е добре там, защото е голям клуба. Така ли? Има интерес, да. Супер. Сега ще го засилим. Значи, уважаеми зрители от Добрич, аз го знам като Толбухин, сега е Добрич. В петък моите приятели от Обратен ефект ще разберете в кой клуб са, ще чуете по звука. Така че отивайте. А в събота... Точно така. В събота са в Златни пясъци, пак се ориентирате по големите групи хора и по многото звук, който ще чуете. Обратен ефект са големи пичове, забиват жестоко и става голямо шоу. Виждаш ли? Така се прави. Като ти дойда на гости и ти така ще ме рекламираш. Надявам се един ден да ти го върна тъпкам. Да.
Все пак имам още няколко фурни хляб да изям. Разбира се. Но Няма значение. животът е пред нас. Разбира се, да сме живи и здрави. Това не е живи и важно. здрави. Живи и здрави. Значи продължавате да свирите и се забавлявате. Абсолютно. Забавляваме се, като постоянно работим. Просто не спираме да работим, да правим нови неща. Добре, още една песен ще изпеете ли? Абсолютно. Заповядайте, дансинга и сцената е ваша. Коя ще е тая песен, приятелю? Тази песен се казва Полет. Полет. Тя е малко в по-различен стил от нормалния на обратен ефект. Тя е малко По-романтична. по-твърда и по-сериозна. Да. Сравнително скоро и тя видя бял свят по известни А вие ми представихте медии. една песен, много се смях, за някаква кака беше. Моята кака, живот и здраве, можем да изсвирим по-нататък, като се видим. Не, мисълта ми е моята кака се казваше парчето, нали? Да, това А беше... за какъв беше текста моята кака? Така да ме предсака, направо ме разплака, е грозна даже в мрака, мамата си трака. Резюмирам. Добре, дай сега новата песен, Полет. Кристална тишина и вятърът пове дървета и цветя. Небето се сине в моята душа. Горещо слънце гре, като птица в гора. Искам да запея висока.